Аз съм Десислава Дориданова. С вас ще се видим по време на лятното училище, когато имаме нашия курс по английски език. Макар и за кратко, се надявам да успеете да усетите духа на нашите часове по английски език в Нов български университет, да опитате малко от това, което правят нашите студенти в час и ако решите, че това е вашето нещо, да станете част от нашия голям творчески екип. Ще се радвам да отговоря на всякакви въпроси, които са свързани с обучението по чужд език в нашия университет, ако решите, че това ще е вашето място от тук насетне. А иначе, виждате, че навън вече грее слънце, края сме на май, което означава, че съвсем скоро ще имаме удоволствие да се видим, макар и онлайн, в класната стая на лятното училище. Чакам ви с нетърпение! See you later, guys. Bye.